Отново ще говорим за хора в тинейджърска възраст. Ще говорим за един ученически клуб, в който десетокласници от Природо-математическата гимназия в Благоевград се превъплъщават в различни театрални герои, които тази група е създадена от учителя философ Павлин Славов. За няколко месеца той успява да превърне срещите на тинейджерите в очаквано изживяване. Пиесата "История на Мария" учениците играят на благоевградска сцена вече 4 пъти. Учителят по философия от Природо-математическата гимназия в Благоевград Павлин Славов попаднал случайно на пиесата "Историята на Мария" в интернет. Хрумнало му да направи експеримент с учениците си от 10-ти клас и още докато се запознавал с текста, дори си представил кои младежи в коя роля биха се представили най-добре. Учителят има свое обяснение за идеята. Нашата цел е да будим. Затова сме наречени будители преди време и сега пак някои от нас се наричат будители. Ако не будиш едно дете, ти си просто човек, който му сипва информация като в уния. Ако не накараш те в уния да се раздвижи, дори да те намрази, пак е събуждане. Славов каза, че сред децата не е търсил таланти, но в много от тях е намерил нещо, което те самите не са знаели, че притежават. Вроден талант. Главната роля учителят поверява на Радостина. Историята на Мария определено е тъжна история на едно обикновено момиче, което иска неща, които са и забранени, и те не винаги са правилните неща, обаче така се случва в живота й. Пиесата се разказва за едно момиче, което преди да завърши гимназия се запознава с момче, което й обещава работа в Гърция. Тя приема и заминава, за да бъде самостоятелна и за да се отърве от родителите си, които я пазят като писано яйце. Не й дават да закъснява, да се среща с по-големи момчета, просто защото са искали най-доброто за своето дете. В Гърция Мария е принуждавана да проституира, многократно насилвана и малтретирана. Животът й катастрофира, а когато чрез бягство се връща при родителите си, не ги намира. Остава и без дом. Аз за първи път, като я прочетох, бях потресена. В смисъл, по принцип, много съм чувствителна към тези неща и наистина много ми хареса. И когато господина ми предложи да участвам, се съгласих. И после много ми хареса и атмосферата тук. Десетокласниците разказват, че за първи път играят в театърна сцена, но никога няма да забравят усещането след края на представлението пред публика. Бях адски щастлив. Всички бяхме заедно отзад. Радвахме се един от друг. Гушкахме се. С господин Славов особено. Докато репетират за премиерата, младежите стават близки, а срещите в неформалния ученически клуб очаквани. Споделяме емоции, споделяме моменти, които осъзнаваме, че наистина аз поне осъзнавам, че това ще са едни от най-хубавите емоции. Трябва да ги задържа в себе си, трябва да ги запазя. Тук има много любов, приятелство. Ние сме 17 приятели. Нещо невероятно. Сюжетът на пиесата провокира младите хора да разсъждават за връзката между родителите и децата, особено когато младите хора са в буйната тинейджърска възраст. Ти играеш ролята на бащата. Какви трябва да бъдат родителите в очите на тинейджери? Може би трябва да са по-отворени, да приемат предложенията на децата си и да ги контролират по някакъв начин, но не да ги държат в клетка. Трябва да споделя. Определено. Ако няма добро разбирателство между родителите и нас, просто не се получава. Има на такова, как да го кажа, задоволяване тип с неща материално, но не и духовно. Винаги ще има напрежение между поколенията, освен ако родителите не се работят такъв тип дейност, при която да има контакт с много хора и то млади хора. Тоест да са постоянно да се апдейтват и апгрейдват като нови лафове, нови моди, нови течения, нови музики. Тогава по-биха разбрали децата си. А съвременният учител, според Павлин Славов, трябва да бъде изключително строг, но и много търпелив. Трябва да има принципи, трябва и да знае къде е границата. Уважаван, трябва да бъде уважаван. Това уважение не трябва да е защото той е учител, защото е лице на някаква институция, а да е показал, че може да бъде уважаван като човек. Едно благодаря би ме зарадвало най-много при среща след време с бившите ми ученици, признава още учителят. Може би, защото така ще е сигурен, че покрай уроците по философия е успял да вмести и уроците от живота.